Когато се прибираш, мини през Лили и ми звънни. Ало, не мога да говоря. Това е спи до мене. Снимай ми рафта с фондютените на Revolution и ми пиши. Хайде. Мъже, беше ми по-лесно да му кажа направо да взема от всички. И без това, в момента цената в Лили е вау. Ай сега да ги пробваме заедно. Покривността е супер, плътността е идеална. Кожата ми стана бляскава и мека, точно каквато искам да бъде. Хубава работа сте вие, жените. Ама хора, подсещайте ме, за малко да забравим коректора. Добре, че Revolution са помисливи и за това. Съвършенство. Вече съм напълно готова. Чао!